как лекуваме родовете си. На 31 май ви очаквам в Бургас. Все още има билети за семинара "Лечебни подходи в родовата работа". Семинар, в който ще разказвам как лекуваме родовете си. Това е въпрос, който често получавам. Травмите са тези, които ни нараняват. Травмите са тези, които ни безпокоят. Да откриваме своите родови травми и да ги осъзнаваме е задача номер 1. Но как да ги преодолеем? По какъв начин да достигнем това, което мнозина неправилно наричат изчистване на родовата карма? Всъщност, това, което трябва да направим, е да подходим лечебно към своите собствени болки и към болките в своя род. Аз много бих искала да ви разкажа за това. Има няколко метода, които ползваме и които могат да бъдат свързани с всеки един от вас. Те не са сложни, не са трудни, само са забравени. Има няколко начина, по които достигаме желанията. Тези желания, които са копнежи на сърцето ни и които не можем да осъществим, защото някои от предците ни са се чувствали нещастни, излъгани, измамени, бедни, загубени, гонени. Не всеки от нас е призван да лекува, но всеки от нас може да се обърне за благословие. Няколко са методите. Най-лесните, да кажем добри думи. Да, наистина на пръв поглед това е много лесно. Лесно е да опитаме да поговорим, да кажем добри слова, да изтъкнем добрите си намерения. Но всъщност как точно да се случи това? Това и още много други от лечебните практики, като целебни приказки, като визия, като родова игра, като начин да се свържем със своите предци и да разберем техните тегоби, ще бъдат разказани подробно, показани, разиграни пред вас. Този семинар до сега никога не съм го правила. Правя го за пръв път. Специално, ексклузивно, както се казва, за тези, които искат да разберат начините да постъпят правилно към своя род и към себе си. И всичко това ще се случи сега, в края на май. 31 май в Бургас, в Сарафово, в един прекрасен хотел, където има чудесни условия, ще разказвам за лечебните подходи в рода. Как да бъдем спокойни и да достигнем най-доброто, което можем в своя живот. Ще разкажа и как да не оставим тегоби на децата си. Поне не и такива, които са в нашия живот. Елате в Бургас. Елате на 31 май. Нека да бъдем заедно, за да покажа и разкажа как лекуваме своя род. Аз съм Аида Марковска, вашият родов терапевт. Човекът, който познава българските обреди в лечение на българските родове. До скоро!